Ами, подскочи, де. А сега интересни новини от научната сфера. Новина от космоса. Учени откриха облак от спирт в нашата галактика. Руските деца пак искат да станат космонавти. Пенсионирани учени откриха колко големи неудобства може да предизвика комбинацията между разстройство и склероза. Бягаш, а не знаеш за къде. А сега сензация! Цигани си плати сметката за ток. Учени от БАН откриха лек за склероза и го забравиха. Новини от региона. От Варненска община съобщиха, че незапълнени дупки по улиците, видиш ли ти, имало само в 4 района на Варна. Северен, южен, източен и запад. Задържана е жена от Варна, която незаконно е търгувала със своето тяло. Оръжието на престъплението е конфискувано. Сега новини от спорта. Току-що руският състезател по овчарски скок направи своя опит. Зрителите с нетърпение очакват кога ще се приземи. Вчера, заради внезапно появилия се ураган, европейското първенство по парашютни скокове от европейско плавно премина в световно. А сега обява. Аз съм млад сексапирен младеж. Притежавам милиони в сметката си и имам къща край морето. Освен това съм и изключително надарен. Нищо не търся, просто се фукам. Обява от книжарница в Скопие. Поради изчерпване на количествата, можете да получите историята на Македония и по СМС. Препоръка от горските. Ако се изгубите в гората и нямате дори компас, спокойно, птиците все някога ще излетят на юг. Ами това беше всичко от новинарската